Какво е нотариален акт и защо е важен? Днес ще разгледаме най-важният документ при покупка на имот, а именно нотариалният акт. Какво всъщност е нотариалният акт? Това е документа ви за собственост. В него са описани характеристиките на имота, вашите лични данни, както и всички условия по сделката. Как се изготвя? Първо набавяме необходимите документи. След това нотариуса разписва сделката и я предава в имотния регистър, където съдия по вписвания я удостоверява, че е законна. Защо е важен нотариалният акт? Това е вашия документ за собственост. Без него вие не можете нито да продавате, нито да ипотекирате или каквито и да било действия с прехвърлителни права от този имот. Ами какво да внимавате? Винаги проверявайте данните си, сумите, сроковете. Всяка една грешка по данните, описани в нотариалния акт, могат да ви създадат проблеми след това. Затова накратко, вашият нотариален